какво си? Заповядайте. Някакво дори и за мача, сигурно е много трудно да се говори да загубиш в мач, който съперника не положение ми няма две атаки. Неприятно, разбира се. При това надмощие игрово, което сме имали, сега гледах статистиката, 22 удари имаме. Те имат само 2 удара. Те 22 удара ми 7 удара във вратата, така близки до гола. Но, голямо съжаление, в футбол го има това нещо. Не винаги по-добре в даден мач побеждава. Хубавото е, че играта беше добра, особено през първото по време. Жалко, че през второто по време така свалихме нивото, темпото. Предвид на това, че нямаме още така нужната подготовка, която е. Но все пак трябва да изчистваме грешките, които допускаме най-вече в играта в защита, защото видяхте, ние получихме голови от супер детински елементарни грешки, които се получиха. И другото, което трябва да се обърне много внимание, на концентрацията пред гола. Не може да се попуска толкова много положения, като бяха много чисти от тях. Но за голямо съжаление загубихме матч, който, казвам, най-малкото не заслужавахме такава загуба. Преди мача треньора на Левски спомена, че Берое може би е тима, който най-добре се справя след паузата и най-сериозно подхожда. Смятате ли, че почвате да изграждате този облик, за който говорихте още с идването си? Виждате ли начинки на едно много по-добро представяне? Ами виждам, да, виждам, разбира се, има още какво да се желая, винаги има какво да се желая, но като цяло мачовете, които изиграхме, ние показахме една прилична, бих казал, грая, колкото и нескромно да звучи от моите уста. Мисля, че отбора играе доста нападателен футбол, таркизан с много голи положения, ситуации, които за голямо съжаление не винаги успяваме, но проблема не е още, че губим концентрация в ситуациите, в които получихме головите, тези грешки трябва да се изчистят, но това е съвсем и разбираемо, защото ние тези хора работим изключително малко като време. Вярвам, че с времето тези хора ще надграждат и ще съдем по-силен и по-темс отбор, какъвто ми се иска на мен. Мисля, че го постигнем. На практика след тази загуба и на теория почти шансовете за Европа изчезват. Означава ли това, че в поставащите мачове ще подходите по-скоро, като контролите, като и новия шампионат буквално чука на вратата? Да, най-вероятно ще дам повече възможности тези хора, които не са играли, които бяха контузени дълго време, защото това ще бъде подготовка за тях, иначе нямам никаква възможност. И разбира се, трябва да търсим, и казах, и смислене още повече изчистване на състава, на стила, защото нашия отбор, пак казвам, въпреки че играе добре, има още какво да добавя и какво да надгражда в своето изграждане. Може ли за Берое да се окаже това, че има само седмица почивка между старта и финала на предишния шампионат, добра новина, и само да надградите това, което вече започвате да изграждате? Ами вижте, на нас, не само на нас, мисля, че на всички отбори липсваше времето за подготовка. Виждате, че вторите по време отборите свалят от своето темпо, своето динамика, която показва през първото по време. Аз съм убеден, че никой имахме същите сили, както през първото, и мачи във Враца, и тук ми нямаше да ги загубим тези мачи в никакъв случай. Но явно това е видимо, това се вижда, липсата на подготовка. Много зависи от това каква допълнителна селекция ще направим. Аз казах, че имаме нужда на определени позиции. Сега с излизането на Мартин също ще ни така се отвори там дупка в зоната на централния нападател. Трябват ни и вънкови външни халфови, защото излизането на Педро и на Бригидо през зимата не можахме да успеем да вземем такива крайни полузащитници. Ако успеем да вземем такива, които сме намислили, смятам, че нашия отбор ще бъде още по-динамичен и по-нападател. Водят ли се реални преговори с футболистите на този? Да, водят се преговори, но нещата опират най-те до пари, каквото е да си говорим, въпреки че това са свободни трансфери, ама за личните условия на самите футболисти. Мерси.